И здравейте хора, днес ще ви покажа тунинкованите коли в GTA 4. Сега ще ви покажа. Ето тази кола намерих тук. Чакайте. Тук в този тунинг център, ето, виждате, намерих тази кола. Сега ще ви покажа още места. За GTA 4, защото другите хора само качват GTA 5, аз само единствен сега че кача видео. Чакайте да ви покажа в гаража при Майкъл какво има. В PlayStation 4 GTA 4. Чакайте. Ето. Чакайте. Ето, така видите какви коли има. Тая кола и тая и другата и Боршето са легендарни в GTA 4, но ще ви покажа още едно място. Само да излезем от гаража. Чакайте за... Ето хора, тук намираме се сега. Ето вижте. Тук можете да намерите различни коли. Това има и аз намерих в GTA 4 едно BMW и за сега чао хора.